аз съм DCL.net и преди малко пристигнахме в хотел Терма Палас в Кранево за няколко дни на кратка ваканция. И преди малко се настанихме в нашата стая. На 5-ти етаж се намира. Както видяхте, е много красиво, с прекрасен парк, с басейн и като за начало ще ви покажа нашата стая. Това е терасата. Вътре долната стая с деко. Осигуриха ни кошарка за кармен. Има диванче, маса, телевизор, гардероб. Прекрасна стандартна стая. Хубавото беше, че пристигнахме към 11 часа и по принцип настаняването е около 3 часа, но понеже сме с бебенце, така стаята вече беше готова и се настанихме веднага като пристигнахме, което беше един плюс. По принцип знам, че в хотелите се настанява след 12 часа. Това е леглото, осигурени хавли и чехли за спа центъра. Има хавли също така и за басейните. За Кармен. Тя има кошарка. И вече е доста уморена, с малко ще я приспим. Това е банята, в която има душ кабина и ван. Това е стаята. Сега ще се настаним и малко по-късно ще отидем в басейна и оттам също ще се включим. Благодаря и до след малко. Здравейте отново. Преди да се отправим към басейна, реших да обядвам, тъй като от вкъщи си бях направила нашата обичайна салата, която е зелена салата с цвекло, моркови, магданоз, зелена, краставица, лимон и зехтин. И смятам да си хапна салата, след това ще накърмя Кармен, ще я приспим и ще отидем към басейна. Това е сега и после. Пак на Кармен в стаята. И сега дойдохме на един от басейните, който е външния басейн и смятаме да купуваме, докато все още слънчево време. Сега ще се вършим.
Отидохме в басейна, бекахме на шезлонгите, бях и на този хамак да си побека малко. Много е красива градинката, както виждате. Много е цветна, поддържана, с много цветя. Има детски кът също така, много пейчици, шатри. Ще е много хубав хотела и инфраструктурата. Този хотел Терма Палас в Кранево, целогодишен. Има много хубав спа център, вече го разгледахме. В следващите дни ще ви го покажем на камера. Смятам да пробвам някои от сауните. Вътрешния басейн също така е доста топъл. Но за сега се наслаждаваме на слънцето, тъй като днес е хубаво времето. Надявам се след следващите дни да е така хубаво времето. Не е горещо, както предните дни. Приятно, прохладно. Идеално за почивка. И после. Здравейте отново. След като поплувахме на басейна и се побекахме, се върнахме в стаята, накърми Кармен, взехме си душ и си направих една салата от зеленчуци, които бях се донесла вкъщи, само така за първия ден. Салатата от 2 домата, краставица, 1 цяло авокадо, лимонов сок и малко краничана мая. И допълнително си нося домашни сурови крекери, които съм си направила също къщи, тъй като тук сме на Биби пансион, т.е. нощувка с закуска. Нямаме вечеря. Решихме да сме без вечеря, тъй като Сашо в момента е на гладуване и той е само на джини вода. Така че това е относно моята вечеря. На обед, както видяхте, хапнах зелена салата, която си носим от къщи. И за закуска бях хапнала 1 кг нектарини и малко по-късно по пътя 1 банан. И може би малко по-късно ще хапна и едно сурово парче. И абсолютно това ми е менюто за днеска. И така, до по-късно, благодаря. Здравейте отново, след като се починахме в стаята, влязахме малко да разходим Кармен в градината на хотела и сега сме седнали на една пейка, вече тримата, въздух, да се насладим на цветната градина и бихме искали да ви разкажем, т.е. ще дам думата на Сашо да сподели защо е решил да гладува точно по време на нашата почивка, макар че днес му е 6-ти ден, нали така? Да. 6-ти ден, да. Значи, аз по принцип като ида някъде на почивка е най-хубаво ми да гладувам. Сега много хора ще кажат, каква почивка е на глад, не знам си какво. Това е тяхно мнение. Моето мнение е, че когато човек почива, е хубаво да си почини не само физически и психически, но и от храната.
И за мен това не е никакъв проблем. Моето хранене без това, дори когато се храня еднообразно. И така. Изяждам горе-долу около една диня, около 5-6 кг на ден. Това ми е храната. Всичко друго е въздух, вода и слънце. Като водата е в символични количества, някъде от порядъка на около литър до литър и половина на ден. Някои пъти по-малко, зависи много от това как се чувствам. Аз като усета, че ми се пие вода, просто пия. По-малко вода. В нощно време не пия вода през деня. Но последния резен ден го изяждам някъде около 6,5 най-късно. Това е. Много се радвам, че съм тук, благодарение на Деси. Защото тя така пожела да се откъснем от Варна, макар че не сме далече от Варна. Да. За около 3 дни там. И така хубаво е, когато човек така намира време, намира средства, най-вече. Защото ние българите не сме много така за средствата добре. Но всеки човек се нуждае от кратка почивка, поне веднъж годината. И ние решихме така да отделим 3 дни, макар че искахме за 2 дни, но тъй като тук резервациите няма как да са по-малко от 3 дни. И затова сме за 3. И аз също така много се радвам. Че дойдохме, не сме далече, тъй като от Варна, тъй като сме с малко бебенци все пак. И да не пътуваме по не искаме много да пътуваме. Прекрасните български пътища. Затова сме преценили, че аз така дадох инициатива, че то като ще сменяме нещо, може и да е по-близо. Не е необходимо да ходим на другия край на България или в чужбина. България е достатъчно прекрасна страна. Те чужденците до тук нещо към чужбина. Миналата година бяхме на юг, доста по-отдалечено от Созопол, тази година в Кранево, този прекрасен комплекс. Да, комплексът е много хубав. Басейните са разделени, не са големи. Не е направен тук някакви шампиони по плуване да се правят на големите пловци, но може така човек съвсем спокойно да прави няколко дължинки. Не е притрупан хотел, няма много хора, не е някакъв огромен, но е така доста приветливо направен с така необходимите, как да кажа, така мрамор, нали, така луксозен е хотела, 5-звезден все пак. Нали, относно храната, пак не мога да кажа мнение, защото аз няма да консумирам нищо, както и повечето пъти като ходам почивка. Те си ще каже мнението. Да, евентуално за закуската и за вечеря, примерно, за следващите дни, тъй като... Значи правих впечатление, че персоналът е доста любезен. Да. Аз вече успях да се запозная с няколко човека от персонала. И хубавото тук е, че има дори 38 градусови такива направени като отделни вани, което е много добре така човек да се откисне там, като така релаксира, отпуска и иначе басейна външния е по-хладен, вътрешния е доста топъл. Мерихме температурата, там имаше един човек, който отговаря за басейна, 32 градуса вътре, а ваните са по 38 градуса. И така, има, нали, на разположение на гостите много хубав фитнес, добре оборудван. И ще го пробвам така за коремни преси, за леки упражнения, но аз когато гладувам не се натварвам, получивам си физически и психически и както казах и от храната. Това съм го решил, защото нали, никой не може да приготви моята салата в нито един хотел и искам да си знам откъде съм си взел и зеленчуците, както го правя винаги и така. Но аз не ми тежи да гладувам. По никакъв начин. Нали, те някой казват, това не било гладуване, това било пост. Направо си е гладуване. Но за човек, който е свикнал, сега едно съм ми казал добър ден, както обичам да казвам. И така много се радвам, че сме заедно тук с Деси, че така малко и тя да си почини от ежедневието. Нали така? Да. Дай да те цъмкам, дай. Сега ще стана да спра камерата, защото някой да я спре. Това е за днес, до утре. Кой са люлей тук на люлката? Кои беби са люлей? Не е ли сладко? Мама са лънчицата.
Да забавляваш бебенчето. Ай, не, мама. Кой там люлей са, мама? Де ма бабо там? Де е бабче? Не, мама. Няма го да се люлей са само. Добро утро! Във втория ден от нашата ваканция в Терма Палас хотел. Станахме доста рано, както обикновено. Не успях да спя много добре, но като за първа вечер предполагам е нормално. След това в 8 часа решихме да отидем на закуската, да видим какво се предлага. Но за съжаление имаше една много малка купа с череши, като една част от тях бяха развалени и една малка купа с сини сливи, които така не бяха особено апетитни. И затова се върнахме отново в стаята и аз си хапнах нектарин, някакви нектарини, които бях си носила. И за по-късно сигурно ще хапна и кайси, понеже се нося кайси. И така бих искала да кажа отново, нали, за поредна година, че съм разочарована от буфет масите, които се предлагат в реномираните хотели. Нали, тук не говоря за ниския клас хотели, говоря за реномираните хотели. Защо съм разочарована? Защото отново имаше богат набор от продукти, които не са приемливи за мен, които не консумираме. Това са различни тестени закуски, зърнени закуски, сирена, кашкавали, бекон, разни салами, яйца под всякакви форми. И плодовете, както казах, са само два вида и то съвсем малки количества и нали, в недобро качество, нали, което лично мен ме удовлетворява. И така за пореден път отново казвам, че съм разочарована, защото българските хотелиери не правят по-така добър, по-разнообразно от към сурови плодове бюфет маса. Да, нарязани примерно и... Да, това е нали, един призив към българските хотелиери. Да се замислят. Да се замислят по този въпрос. Какво се замислят, тъй като гледам хората как ги ядат за десерт просто? Точно така, да. Най-лошото е, че хората консумират основно тези тестени неща, яйца, Ама какво тестени? Те ядат само животински такива някакви нарязани филета, луканки, пастърми с дърми. Комбинация с, примерно, круасанчета. Да, и си сложил няколко череши там за десерт. Да, череши са за десерт, което е абсолютно вредна комбинация. Затова по мое настояване Деси си взе кайси и праскови нектарини в случая, които както и миналата година аз настоях да бъдат взети с нас. Тази година просто не помъкнах зелени салати и други мои неща, тъй като аз гладувам, а Деси беше така замечтана да седне в ресторанта и да си поръча каквото желае. И ще изчакам да видим колко очарована ще бъде кавички на обяд и на вечеря, защото знам какво ще предлагат. Същата работа, но нека тя да види. Нали, да се убеди, може пък и да има нещо добро, нищо не казвам. Аз съм си на Дини, 6-ти ден. Няма да мръс скоро. Беше ли 7 ден? Не, днеска ми е 6-ти. Така ли? Ми от 28-ми. И така, но това е мой избор, нали, аз никой не задължавам с него, още повече да си кърми, тя няма как да го прави. Да, няма как да готувам. Макар че на нея и се иска, честно казано. Да, искам се, но... Бебето е на първо място. За доброто на бебенцето, което е на първо място, вече на 6 месеца и половина, тя е само на кърма. Казва да се хранва в момента. Не иска, просто не е дошъл момент. Не е дошъл момента и тя си е само на кърма тук. Значи тук трябва да отбележим, че ние си спазваме наши виждания за нещата, не се влияем от лекари, от педагози, от всякакви там разбирачи, дипломирани разбирачи. Защото нали, аз имам достатъчно опит така с предишните ми две деца. Знам какво правя на практика и тя има така нали, малък опит и тя има с Ерик.
Значи, като му дойде времето, ще се случат нещата. Това е за сега. Ние след малко отново ще плуваме в басейна, ще се попечем. Абе, живото ще живеем. Да. Не ни мислете. Да, хубаво е времето все още. Дай си така сутринта един масаж ще получи набързо, забрави да каже. Да, забравя да кажа, че получи масаж. Друго си е да си мъкнеш със себе си личен масажист, нали? И оператор. И какво ли още не. Ами това е за сега, е до по-късно. Да. Здравейте отново. След сутрешната дрямка на Кармен решихме да я вземем, за да се попече и за да я изкъпим в басейна. Докато тя спеше, ние плувахме. Сашо направи фитнес тренировка, тъй като има фитнес зала тук. И аз съм си взела минерална вода, която е всъщност трапезна вода, която е ниско минерализирана. Също така кайси. Сутринта хапнах нектарини, а за по-късно съм си взела кайси. Към обяд ще хапна. И си нося най-новата книга на Тонио Заваста, The Raw Food Segment, My 20 Year Journey. Това е последната книга, която си купих и която се принтирах, тъй като беше електронна. През последните години много трудно намирам книга, която да си харесам и да прочита, която да намеря заинтригуваща. И пък и аз самата съм автор и вече нищо не може да ме впечатли толкова много. И така тази книга реших да си я купя и да я прочета. Опита на тази жена, която от 20 години е суровоядец. Тя е на 59 години сега. И така, сега ще се насладим на нашия слънчев и прекрасен ден. Ще изкъпим и Кармен. Ще се изкараме прекрасно. До по-късно. Ето Кармен ще плува с татко си. Сега и аз идвам при вас. Здравейте отново. Дойдохме в едно заведение в Кранико. Решихме малко да разнообразим, за да обядвам. Сега е около 2 часа и си поръчвах 2 салати и пушени зеленчуци. Ето как може примерно да направите веган храна на обикновено заведение. Това беше жълтата салата, поръчах пестрини, а тази е зелена с томати и магданоз и също поръчах без яйце. Допълнително поръчах зехтин и лимон за тази салата и ще ми след това да хапна за обяд. А за вечеря си нося вкъщи един сандвич зеленчуков, който е от квасен хляб от Лимет с магданозно песто и тиквички. И за това да хапна в хотелската стая за вечеря. И така, това ще ми е за днес. Преди това, както знаете, хапнах нектарини и кайси. Така, сега ще се насладя на моя обяд. Това е сега и скоро. Добро утро в ден на трети от нашата вакансия в Терма Палас хотел. Който вече и времето при нас се развали от нощи. Това ще можем да прекараме целият ден в хотела. И тъй като той е
спа хотел, има и спа център, има разделението на спа център, има няколко, един голям басейн и няколко малки басейна с по-висока температура, 31 градуса. Големия басейн е с 32 градуса температура. И тук в спа центъра. Сега ще покажа, тук оставаме има различни помещения за масаж, за спа терапии. Аз лично смятам да вляза в сауната и да поплувам в вътрешния басейн. Кажи за аромата нещо, ще ми кажеш. Мирише на билки. Аз не направо усещам. Мирише на билки. Доста е големичка. Много е горещо, аз няма да влизам, защото имам чувство, че пъкнал в такива сауни, аз не обичам сауни. Стандартна сауна. Мислим да прекараме днешния ден в Добре, приятни мигове, като излезеш пак ще снимам. до скоро! Здравейте отново! След като целият предиобед посветихме на плуване, на сауна, на релакс, четене на книга, а Сашо ходи в фитнес центъра. Въпреки, че съм на 8 ден гладуване, забравя да кажеш. Точно така. И след този релакс, плуване и така нататък, се побрахме в стаята, накърми Кармен и си приготвих обяд. Значи не си мислите, че Кармен е с нас. Ето го съществото тук. Да. Играй с един жираф, смучи му копитата и бебероната си и така. Да. Така, преди обед, преди да разкажа за моят обяд, преди обяд, сутринта всъщност, първо хапнах няколко нектарини и малко по-късно така, десетина кайси. И от закуската така ни разрешиха да си вземем домати, краставици, пипер, маслини, с които сега съм си направила моят обяд. Нарязала съм си ги доматите, краставиците и пипера, зелен-червен. И съм си нарязала второто авокадо, което си носих от вкъщи. Сложила съм си хранителна мая, ще си доям крекерите, които съм си направила В твоя дехидратор. Да, в моя дехидратор. И фактически това е последната храна, която се нося. За вечера сигурно ще отидем в някой ресторант. И за утре сутринта са ми останали тези кайси, преди да се отправим към Варна, към къщи. И така сега ще се насладя на моя обяд и до по-късно. Значи тези домати, краставици и такова бяха част от блок-масата и ние просто питахме дали може да си ги вземем за стаята, тъй като ще обядваме с тях по-късно и те казаха да, няма никакъв проблем и ни ги дадоха да ги вземем. За да може Деси да си направи това хранене по нейн вкус, по нейни съображения. И затова така ви показваме как може в ресторантьорски бизнес, като нашия тук български, с всичките там недобри храни за един човек, който се храни на растително хранене, да си приготвите храната сами. Да. Тъй като не се осигуряват тук такива храни, които ние предпочитаме. Да, за съжаление в менюто има отделение веган и астия, но фактически те не са веган. Нали, объркали се, те са вегетариански, които за нас не са приемливи, защото имат много млечни продукти, яйца. Да, имат яйца, имат дори мляко, нали? И такива готвени мазнини, които ние не употребяваме. Много интересно беше вчера, като ходихме на ресторант, че нямаха елементарен зехтин, което е просто, нямам думи. Да, и все пак успяха да намерят малко зехтин, да ни
Да, тъй като Деси изрично помоли, каза, нали, че е готова да си доплати, ако трябва. Така е в България, така. Далеч са хората от тези неща, като гледаме какво закусват, просто както и да е. Да. Това е за сега, до по-късно. Както виждате, времето след обед отново се подобри. Ние отново плувахме в вътрешния басейн и сега вече към над вечер дойдохме за да хапна за вечеря. И дойдохме пак в едно друго заведение в Кранево и си поръчах салат с домати и краставици, лапенос и печени картофи. Това е някаква вечеря. Това е от нас. До утре. Караме много сладка. Снимаме в момента. Дай целувка на зрителите. За чао. Ой, на мама. Айде. Приятна вечеря. Добро утро. В последния ден от нашата ваканция, ден 4. Днес преди обед ще се тръгнем за Варна. Така по-скоро споделя, че много хубаво се изкарахме тук, много добре си починахме. Въпреки лошите прогнози, времето беше прекрасно. Само вчера така не беше особено хубаво, но прекарахме в хотела. С нощи се наспахме много добре, въпреки че ставаха 3 пъти да накараме. И сега си пия сутрешната напитка на рано сутринта в 7 часа в терасата. Малко по-късно ще си хапна последните кайси. И мислим преди да се тръгнем малко, още малко да плуваме в басейна. Тогава ще се отправим към Варна. И така, лично аз съм много доволна от това место. Единствено трябва да предвидите храната си, тъй като така с храната е доста сложно положението. Ако сте на сурово растително хранене, разбира се, ако сте си стандартно хранещи човек, нямате проблеми. Ядете долу месо колкото искаш и други неприемливи за нас. Да, единствено нали, това е минуса, но като цяло е много хубаво, персоналът е много вижлив. Така сме изключително доволни, много добре си починахме, това е най-важното. Откъснахме се от ежедневието, от обичайното за нас. Де си има чувство, че цял живот е живяла тук. Сякаш не от 3 дни, а от 30 години. От повече сякаш съм тук. Да, на хубавото бързо се свиква, да. Бързо се свиква, да. И имам чувство, че съм поне от една седмица тук, така че това също е чудо. И така, надявам се този влог, наш ваканционен, да ви е харесал. Който скоро ще бъде направен както трябва. От снадени клипове. И ще се радваме да го харесате. Благодарим ви и до нови срещи!